Здравейте, потребители на YouTube! Аз съм Коста и сега ще ви покажа един епизод на Shadowfang. Добре. Така. И ще играем в момента Shadowfang 2. Надявам се да ви хареса клипа. Ако ви хареса, палец нагоре. И да, между другото, моля ви, кажете ми начин как да си направя интро. Моля ви. Много искам да си направя интро, както Влади, както Вики. Вики, моля те, кажи ми. Долу в коментарите, кажи ми, моля те. Много е важно за мен. Много. Аз искам много да имам интро и дано да ми кажеш. Много ще ми помогнеш наистина, ако ми кажеш как да си направя интро, защото да си направя интро за мен е доста важничко. До сега никой от клиповете ми е нямало интро и много искам да имам. Ще се го сменям, но не редовно, през месеци. Моля те, искам да ми кажеш много. Ей, тая на предишният епизод ми бил. Не е такова. Моля те, кажи ми, защото много искам интро да се направя. И да, как имам способия на този телефон да се сваля програмите, дори още не съм ги свалил. Legends и нещо си, какво там беше. Моля те, направи клип на това, защото с текст нищо няма да стане. Искам много да се науча, защото интрото за мен е голяма част. С това искам да се науча. Оле, перфект! Сериозно ли е? Е това е. Абамаянга. Еми сега ще покажа, примерно, в Shadowfang. Примерно, ето, как приятелите в кавички те уважават, когато ти не можеш да победиш. Не мога да победа в Shadowfang и вече няма да играя. Защо? Защото не мога да бия никой. Знаеш колко и пука! Да, това гледах Кристиан Танев, обаче на по-различна тема. Това ми е новата тактика. Гледай сега. Не, че как беше. Изчакайте, сега ще ви го покажа. Ето. Не. Това. Да, ето. Чакай. Ето това. Ето. Пак ще го направя. Само. Айде бе. Трябва да е плотно долу или как? Сега ще ви покажа точно. Чакай. Ето, сега ще ви покажа. Ето. И така, моля да кажи ми за това интро. Много ми трябва спешно. Виждаме и скоро. Това беше клипът. Ако ви е харесало, палец нагоре.